24 часа събра в четвъртък, впечатляващ брой от хората, мажоритарно избрани да управляват българските градове в следващите 4 години. Кметове и общинари от големи и малки региони чуха и питаха властта. Премиера, финансовия министър, регионалния, министрите на иновациите и околната среда. Стана ясно, че начините да се ускори развитието на регионите са поне 265, колкото са общините, защото всяка има специфичен проблем, а и характерно предимство. Въпрос и на национални политики. Затова е ключово важна синергията с изпълнителната власт. Възможните решения – отпушване на магистрала Хемус, умен механизъм, част от подоходния данък да остава в общинските бюджети, икономическите зони и още много други. Ключът е и в обединение на общините в кластери. Проучване на нашите партньори от Института за пазарна икономика показва, че у нас има 16 икономически центъра, които обхващат 132 общини и те движат 80% от стопанската активност в страната. Тези дискусии и силна платформа като 24 часа, която да ги прави публични, са важни. В този контекст да припомним, че в държавите с двукамерни парламенти, като САЩ, Великобритания, Швейцария, Франция, са силно свързани с директно представителство на регионите. Когато пътувате из България, може да се замислите, че всяка община има собствена физиономия. България има поне 265 различни лица. Ако гледате само природата, чужденци казват, че някъде виждат Швейцария, другаде средиземноморски или ирландски пейзаж. Има места с древна енергия и места с сити вайб. Много различни са и лицата на социалното развитие на общините. София е сравнима с по-богата Европа, но има места с гледки на разруха, като от пост-апокалипсис. А както показва проучването на регионалните профили, всяка област има свое специфично предимство. София с високите доходи, Смолен с доброто образование, Плевен с силното здравеопазване, Варна с благоприятната демография, Стара Загора с развития пазар на труда.